Колко парчета торта изяде? 4. Това беше племенникът ми, който обожава медената торта и буквално може да я яде за закуска, обяд и вечеря. Днес сестра ми има рожден ден и вчера приготвих тази торта за нейния празник. За първи път направих медената торта преди 20 години. Честно казано, тогава не ми се получи. С годините обаче научих всички тънкости и днес ще ги споделя с вас. На времето щях да бъда много благодарна, ако някой ми ги беше казал. Най-важното за тази торта е и блатовите и крема да са напълно изтинали. Всъщност най-много време ми отнема кремът. Затова започвам първо с него, за да има достатъчно време да се охлади, а след това приготвям блатовете. Разточването всъщност не е трудно. Докато два от блатовете се пекат, аз спокойно разточвам следващите два. Тавата трябва да е достатъчно голяма, за да побере блата. Използвам една и съща хартия за печене. Пекат се около 8-9 минути, но преценете според вашата фурна. В моята блатът, който се пече отгоре, става малко по-бързо. След като извадите блата, го оставете някъде да изстине. В началото е мек, но само след няколко минути вече е твърд. Аз имам специална дъска, на която слагам блатовете. Когато изстинат, можете спокойно да ги наредите един върху друг. Не е необходимо да изрязвате блатовете, за да са перфектни. За сглобяването на тортата ви препоръчвам да използвате подвижен ринг. За основа избирам най-големия блат и нагласям ринга около него. Ако ви се изчупи парченце, не се притеснявайте, просто го нагласете. След като поставите последния блат, не слагайте крем отгоре. Приберете тортата в хладилника така за поне 2 часа. След това я извадете и внимателно махнете ринга. Намажете тортата отгоре с останалия крем, а накрая я порасете с орехи. Тази торта е най-вкусна след като престои една нощ в хладилника, но моят племенник не е могъл да изчака и още с нощ е изял 2 парчета, а днес още 2. Няма човек, който да е опитал медената торта и да не е поискал още от нея. Научила съм много хора да я приготвят. Цялата рецепта ще напиша подробно в описанието, а вие не се колебайте да ме попитате, ако имате някакви въпроси. На сестра ми пожелавам здраве, щастие и много сбъднати мечти. Последвайте ме, а аз ви обещавам още много такива вкусни домашни рецепти.